Добре дошли в поредното дълбоко гмуркане. Ами днес скачаме направо в едни доста обемни аналитични доклади за сеизмичната геополитическа трансформация в Евразия. Говорим за данните към март 2026 година. Фокусът е мащабния конфликт между Алианса САЩ-Израел и Иран, както и огромният ефект върху Централна Азия. Точно така. И мисията ни днес е да дестилираме тази сложна информация, да разберем как тези събития пренареждат световната икономика и логистика, но преди това едно важно уточнение. Да, защото източниците съдържат доста политически заредено съдържание. Абсолютно. Затова тук запазваме строг неутралитет, не заемаме политически страни, просто безпристрастно предаваме фактите от оригиналния материал. Аз съм напълно обективен към данните. И аз съм съгласна, просто следваме фактите, а те чертаят нова реалност. Ситуацията бързо ескалира с операция Епична ярост на 28 февруари. Нека разчепкаме това, защото и тук имаме едни 900 удара само за 12 часа, нали? Да, близо 900 въздушни и ракетни удара. Това е директен преход към кампания за смяна на режима, което напълно парализира държавния апарат. В смисъл, политическият вакуум е огромен. В докладите се споменава убийството на върховния лидер Али Хаменей. Това, което е очарователно тук, е как иранската държавна машина на практика остава без глава. Опитват се да управляват формиран чрез временно формиран лидерски съвет, но са в системна парализа. Точно така. Пълна системна парализа. И масови граждански протести избухват мигновенно, което прави всякаква координация невъзможна. Добре, нека погледнем икономическия трус. Тук става наистина интересно. Петрола скача с близо 67%. Достига $100 за барел? Да, $100. И това удра глобалните вериги за доставки. Ормузския проток е под риск от селективно блокиране. И ако свържем това с голямата картина, Южния коридор, чрез който Иран се позиционираше като транзитна артерия, на практика рухва. Този път е прерязан. И тъй като международната търговия не търпи вакуум, се появява проектът на Тръмп и Ванс, така нареченият ТРИП. Това са едни скромни 43 км в Кавказ. Скромни, но с огромна геополитическа тежест. Този коридор директно заобикаля и напълно изолира Иран. А и американски консорциум ще държи 74% от него. Това си е много сериозен икономически лост. Абсолютно. Изолира Иран от търговските потоци в регион, който досега беше доминиран от съвсем други играчи. И така, какво означава всичко това на практика? За Централна Азия контрастите са огромни. Таджикистан, например, е пред икономическа катастрофа заради американските мита. От друга страна обаче виждаме държави като Узбекистан и Киргизстан. Те правят много прагматичен завой. Към израелски технологии, нали? Да. Интегрират технически системи в високопродуктивното земеделие и дори внедряват медицински иновации. Търсят бърза независимост. Но всяка такава рязка промяна крие рискове. Икономическата фрустрация захранва радикализма. Докладите сочат към Исламска държава Хорасан или ISKP. Това повдига важен въпрос. ISKP използва липсата на сигурност, за да превърне Централна Азия в резервоар за кадри. Експлоатират младите хора в Телеграм. Точно така. Използват каналите там за агресивна пропаганда. Запълват идеологическия вакуум от срива на стария ред. Като обобщение на всичко до тук, ясно е едно. Централна Азия преминава през болезнен, но необратим процес на излизане от руско-иранската сфера на влияние. Цялата архитектура на Евразия се изгражда наново и източниците ни остават с реалистичната заплаха от пълно разпадане на Иран на етнически анклави. Което е доста плашещ сценарий. Наистина е така. И ако тази фрагментация се случи, остава въпросът как една подобна безпрецедентна бежанска криза би преначертала не само Близкия изток, но и социалната стабилност на целия западен свят.